пътуваме към поредното приключение. Мъци го е страх, защото Дани не може да кара, а Анди прави неприлични неща на вредна дясна седалка. Не плача, аз свиквам. Искам да хода да викам. Ето ни нас, отема се очака. Ето ме мен, седа до купака. Раст. Снимахме на всякъде фенове. Жива рана за мене, вече си ти мене гори. А, Ванди пак спи, човек. Това не е сериозно. Аз. Здравейте, приятели! Вече се намираме в Слънчев бряг, а това е Гол Дени. Здравейте, хора! Дойдоха вече при мене, радвам се. И това е. И това е. Абонирайте се за нашия OnlyFans. Не бе, направете го. Да бе, разбира се. 10 долара. Толкова ли ще го пишем? А, повече. Аз ние, нали, трябва съм опушто людият. Това ми е любимото място. Гледайте за каква красота става въпрос. За мен е говори. Топ. Дени, нали обещаваш да си изчипкаш бързо, защото аз съм много, много гладен. Да бе, сега. Айде. Ма този слушвар ще изсуши, когато е. За такова имам пари, с такова се слушат. Докато прагнахме Дени, в банята стана нещо ужасяващо. По-ужасяващо, потече ми кръв от носа. What? Аз ще ходя да тичам след малко. Да, знам, чакам да спре и идвам. Знаеш кой, ела да легнеш и да си дигнеш лявата ръка. Не трябва да лягаш, защото така кръвта се съсилва вътре и запушва в синуците. Трябва да си изтече. Ааа, да, каква рокля. Давай така. Ааа! Това беше гърба, бе! Да, бе, ти беше, това ти беше духото. Сигурен съм, че Дени ще направи някоя простотия. Еш, против брат ми не е вътре, а? Абе! Ти знаеш на кой говориш? Аз ли да стана? Аз съм мъжа на Алекс Едуало. А кой от двамата е мъжа? Да го набия ли сега? Да. Аре, аре, кой бе, гладен съм, да! Скивай всички с бедбойките. Браво, момчета, се отворите на живот. И на класа. Удря силно като вълк. Това е хуйоте. Много е силно. Това беше някакъв трикшот, брат. Момчета, аз го гличнах. Щупих машината, аз съм победителя. Те заедно да обеднем заедно. Изчитни! Абе, ще си вземе детска топчица. Давай да видим какво се падна. Мете бате. Браво, браво. И какво стана? Какво ти се падна? Пикачу! Ми това е лего. Два лева на вятъра, брат. Не, ни бяха мои. Това е много изкъртена топка, ще ни пластмасата. Скъпи приятели, както виждате, с Дани сме се мачнали в момента, защото ще ударим един матч мастър, докато чакаме Анди и Дени, те се къпат, искаме да ходим на дискотека. Абе, направо откачам, като трябва да чакам някой. Еле, Йонка, брат, само че ти нали знаеш, че аз съм ветеран. Те го убия на матч мастър. Само искам да вметна, че играта е много готина, вече има мултиплеер, така че може да играете и вие с приятели. Тук ще излезне QR код, от който може да си свалите играта, така ще влезнете в Star Race, ще играете с мен и само хората, които са изтеглили играта от този QR код и този линк долу в описанието, ще могат да играят с мен и останалите хора. Това е много яко, а сега мисля да те смажа. Айде, да играем Match Masters, брат. Вади телефона, включваме играта и го убивам. Така, подът е 38033. О, ей, с това, ще играя с любимия ми бустър, с алхимика и Йони няма шанс. Ма какъв алхимик? Аз съм си избрал Октопод, че той е най-яко. Октопода ли си избрал, бе? Той ми е втория най-любим, бе. Между другото, първоначално играх с него. Ето, Йоан Петър! Аз съм така. Почваме много взривоопасно. Бум! Ти знаеш ли, че има такива магийки, а? Ти знаеш ли, че имам такива магийки? И сега ще взрива и бомбата, гледай какво става! Ей, и гъбките, и това. Той направи 39 точки. И звездичките си 40... събрах. Имам още. У, мене всяка точка, която направя ми се умножава по 3, а на Йони само по 1. Вижте го, миличкия, колко е препариран. 6 на 57. Йонка, брат. Не е честно. Ти нямаш шанс, развиш. Чакай, бе, те са 5 рунда, бе, брат. Аре, и са, аре, активираме си диамантения бустер, братле. Гледай са какво прави алхимика, гледай са, всичко ще се отсвети в един цвят. И гледай са, почвам да мачвам всичко, дето има. Гледай. Всичко бум ти, гърми. Айде! Мастърфу, 206 на 6 точки, Йоане! Чакай сега, тук взимам гъба. Браво на тебе! Тук взимам гъба.
Ама! Така, тук взимам още една гъба. Още един мултиплайер. У! Екстра мув! Ааа, свърши ми времето. Много бързо, много бързо, много бързо. Вече имам мултиплайер петица. Еми дай ще го пробваме така, за да имам още една гъба и да ставаме по 5 по 5. 308 на 48 точки. Хора, положението излиза извън контрол. Йоан просто няма шанс. Гей са какво правя. Фраз. Използвам бустер. И какво стана нищо? Това беше толкова жалко. Активейт, активейт имам. О, аре! Така, добре, тук добре го изиграх. Тук много добре го изиграх. Така. И да видим какво ще направи бустера. Чакай, чакай, сега ще видим. Мале, между другото, октопода е много добър. О, гледай какво става. Ей, събра яко звезди. 140, 161. То пак му се напълни бустера, бе. 335 на 38 за мен. Не! И още един бустер имам. Не. Чакай, чакай. Какво става, бе? То обърна играта, бе. Чакай. По 8, 128. Брат, така, така. Брат, спри. Стой, стой. Final round. Хора, в момента обърнах Дани с 463 на 308. Брат, това не е нормално. Какво направи ти, бе? Аз сега как да се върна в играта, бе? Пошале ти трепери. Ема аз не мога да се върна в играта. Ти два пъти си активира бустера един след друг. А чак, аз имам още една гъбка, която става по 9, по 27, ехе. Ама той и още една гъбка. Ама това е последния ход. Хора по 10. Не, не! Стигаме, брат! Водех от цяла игра! 520 на 374. Аз сега кое е геймъра и кое не е геймъра? Аз си оставам не геймъра. Видяхме, че Йонката и той мога ги мачва в Matchmasters. Така че, приятели, ако и вие искате да ги мачвате, сваляйте играта през линка в описанието или QR-кода горе в ъгъла. Сега, ако искам си сваля през твой линк, какво ще получа? За какво си свалям през твой линк, бе, брат? Казах ти, ще влезнеш в моя стар рейс, където само определени хора ще могат да играят срещу мен. Ще има турнир само с хора, които си изтеглили играта чрез моя линк или QR-кода. Така че, отивайте. Добре. Сваляйте и вие, приятели, за да играете с Йонката и да участвате в стар рейса. Добро утро, добро утро. Това просто ми е любимо. Тръгна някъде на море, искам да е хубаво времето, да отида малко на плащ, да се попека. Изведнъж сутринта ставам, отварям прозореца и какво да видя? Порой, грамотевици. Какво да ви кажа, каращината си е каращина. А най-странното е, че в този порой има някакви деца, дето все пак играят и се развиват, което е много хубаво. Браво на тях. Тъкно спря дъжда, излезнахме за малко и пак почнам. О, вижте къде се е скрил миличкия. Хора, в момента сме в колата на Дани и гледам, че тук много мухички нещо сме събрали на капака, на предния, на стъклото. И поглеждам наляво и забелязвам то пък това муха е закачил на предния капак. Просто отидаха, казаха му, ей, хой, той веднага се събуди. Еми, чакай бе. Как се чувства след като го спаси? Е, от кого го спасих? Той е по същия начин, само дето направи така. Е, това вече не е хубаво. Ян Дивио. Що се смееш отзад, бе? Пусти ме гледам KSI, бе. Порно ли? Мале, да. Пубертетът е друса яко. Да, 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 това казах. И вижте каква модерна функция има, нали сега е там е тъмно и когато завиеме с вулана, автоматично става светло. Много готина функция. Каква гледка? Каква гледка? Аз нищо не видях. Аз забелязах някакъв пияница. Чакайте, че се пусна Андрея. А ние слушахме сръбски метал. Дай, думля, думля, дай! Патешко ли ще ядеш? И в момента. Патешко ли ще ядеш? Не. Патица. А патка по принцип, нали знаеш? Дойде ни любимото ме наеде патка. С зеленчуци. А, дърпа се в началото. Та, седнали сме в Джани, защото сега, нали, слънчев бряг, няма как да не седнем в Джани. Но Дани ма за пръв път, какво ти е мнението? Губува. Анди си поръча стек за 60 лева. Може да прекрасваме някакви граници, бърси. Анди, както винаги, пак прави бели и му халтира. Добре ли си? Браво, Нико. Ти не извинявай. Ма защо се с тебе става? Що ме притесняваш, докато ям бомбони? Аз до всички това видеа съм погащи човек.
То дали не се самоуби току-що? Ехо, ама каква мазна коса. Абе, това пърхот ли е? Дали мога ми махнат видеото за изкуствен пистолет? Еми, могат. На мен това ме е тактиката. Махни ми сега да не се вижда. О, Джизус! Кажи някаква тъпотия за влога. Знаете ли как се нарича човек, който пика и рисува? Пикасо! Ох, не ми е лесно. Какво ме гледаш толкова влюбено, бе? Влюбен съм в теб. Искаш ли да ми налапаш пътлака? Не. Добре. О, не, той ни завари. Ма ти искаш не, да той си... ни завари. Искаш... Наистина нищо не съм правил, наистина. Какво си правил с това малолетен, бе? Не, нищо. Аз... Не, не. Ти още ли си тука, бе? Ти на кой ще го викаш това, бе? Ало! Супер! Янди, какво правиш с този пистолет? Изпразвам го. Синко... О. Ти нали беше буксер, Банди? Е, буксер съм, да. Еми, айде, буксирай ме. Айде. А, той ми извади рамото. Ау, ау, ау! Оле, аз съм на родел. Ако стане нещо, ми кажи да те пусна. Ти си като мацката ония ден. Е, това беше преди два дена. Още виждам като си затвори очите. Вижте. А, ето я там. Ама разкажи историята. Ами хора, прибираме се с Йони в хотелската стая онзи ден през нощта, беше към 3-4 часа. На коридора сме, ходиме, светкат автоматичните лампи. Изведнъж пред нас какво да видиме? Едно момиче, доста стряскащо на външен вид, изя беше като зомби от живите мъртви. Припаднала на пода, цялата в повръщено около нея и един iPhone 13 Pro, бял. Това няма значение. Не, защото аз го огледах. Той му искаше да оберем, аз викам не. И 75 лева кеш и някаква карта в чантата. На пръв поглед, аз не съм я отварял. И аз отидох, побутнах я, питах я на няколко езика, защото аз знам какви ли не. Питах я, е полиглот. Шпек лизи дойче. Питах я на няколко езика за какво става. Тя се събуди, почва да ми се усмихва, ама беше цялата в повръщано и някаква точно като зомби. И казах, стойте тук, ще отида да викна помощ. Но тя стана и си тръгна, оставих Йони да я пази. Абе, беше наистина много страшно. Да. Ми не си много стресна. Мале, ма той наистина ми стисна гърлото. Унищожи го. Ей, йоу, съп. Взехме да излезнем малко. И снимам, че той е монахиня. А? Че аз се крия от слънцето, защото не ми се умира. Браво, Денка. Много е сладък. Тук се срещнахме с един приятел, който каза, че направи някаква простотия за влога. То пък не, ай, правим го. Айде, аз той така се притесни като... Не, не съм се притеснил, просто трябва да изглеждам леко притеснителен за... Ако изгледа някакъв окей, си се оправя го, то хората няма да е интересно, ще си мислят, че не е предизвикателно за мен. Точно да. Така, ти нищо не разбираш. Трябва малко да си общава с нещата, ама ти стига. Аз съм много предизвикателен. На колко години си? Аз не? Да. 18, пресна 18 съм. Не виждаш ли, че аз имам леки цицки? Маля човек, на нищо не вязвам. И ще вляза така във влог, така ли? Да, не виждаш ли, че снимаме? Брат, някакъв мизерен след работа ще влизам във влог, човек. Аз съм сигнал, както си ходиш да снимат, без да казвам, ей, снимаме и някакви такива, разбира. Ти си звезда. Не. Звезда, не точно звезда, по-скоро комета, защото много голям и горещ. Е, Румпелщински. Преизвиквам те. Е, сега тръгне влакчето да се качиш просто на рандъм е такова. Брат, ти искаш ли да ме бият много яко пред камера? Правим. Давай, вярвам в тебе. Е, браво, много си смело. Анди, покажи просто как беше пръкът ти. Давай, давай. По-бързо. Браунче. А ти си с много сладък. Хора, установихме, че Анди не може да надува балони, но ги изправяме един срещу друг срещу Анди. Мъци, се тая, гледайте. Давай ти си мъци пари да видим дали се справи с надуването на този балон. Добре. Анди, дай сега да видим с тебе същия балон. Не бе, не с... В смисъл, те са еднакви, не... Той иска да мъци балона. Каза същия балон. Ма аз видя ли да не е наплют, го гледам и как си го избърсах. Давай си, ама ти го държиш като е проветка. Това
Това е ежегодна традиция ние да се събираме и да играем голф. Ще видим кой ще бъде най-добрия тази година. Миналата година не помня какво беше. Аз бях съм. Така ли? Миналата година аз печелих, тази година не гарантирам. Аре! Ето имаме тука резултатник, 18 дупки и сега планирам да смажа йонката. Защото нещо много самочувствие има това момче, мисля, че трябва да го хъмбълнем. Аз ли не мога да запълна 18 дупки, бе, момче? Айде. Така, първи удар на Андрей Бошков, как ще се справи, той ще видим сега. Хол ин уан. Не. Първи удар вече е отчетен, но тук играча в черно има шанс. Давай, играч. Не мукнеш, мерси. Какво е, бърди? Първо също с по-игъл, това е с втори удар да вкараш, брат. Значи супер, давай. След началния е рожден, един удар и е игъл, но не! Какво става, Ванди? Всички са в екстаз. Какво е трудна топка? Това вече е шанс за бърди. Бърди! Топ 3, бейби! Топ 3, бейби! Айде, Данчо! Втори! Айде! Ау, точицата! О! Искам да ми кажа, че Дани е кръщил мъци мъди. Просто така мъди. С квото ме запомни, с това ще ме кръсти. Чай, това ще е. Това е трудно, това е трудно. Добре, нека да видим как ще се представи и нашия трети участник. Мъди. Дай, момче, надъхан ли си? Аз си взех такова за левичари, обаче не знам с коя ръка играя. Нищо, цепи както ти е кеф. И... Участникът в бяло е в доста трудна позиция. Каква безизходица, дали ще успее да се справи с напрежението. Давай, Мустафа, давай! И сега мъци... Трети удар мина, ме за четвърти. Четири удара! И сега Дени от първия път, ако вкара, аз си продавам стика. Добре. Това, хора, на тази дупка абсолютно всеки ще има по 3. Не, Дени има шанс за 2. Е, сега ако го вкара, има шанс. Дени няма психика, Дени няма живот. Дупката го реджектва! О, 3! О, той няма сила, няма... 4! 4 за Дени. Сега съм аз. Време за Йончо! Водещия на този влог. Йоан Петър на това предаване залага тупчето. Само искате да видите какъв стик имам, колко е шуперитетен. И сега Йоан Петър, дами и господа! Йоан Петър, напрежението! Не. Бом! Браво! Добре, аре, 3. Дай, момче! Аре, Дани, 3, 2, Не! Не! Стой! Да! Стой! Айде! Айде, войс, 3 точки, брат! И сега да ви покажа един истински професионалист, ветеран в голф инструкторството. Чакай, че мен ми е по-интересен оператора ти. Мина от другата страна! Е, браво, талант си! Хора, седма дупка я вкарах от първия път. Ето го топчето, но никой не ме снима, защото аз приятели нямам такова. А, ти снимаш ли, мадам? Следващата писна... Писна. Писна ми! Като звъня ти да не дигаш, писна ми! Следващата писна е много интересна, защото е направена като акула. Какви зъби! Айде, епичи, акулата сега да удари! Едно, газ! Диджей Джорджо! Аре, сега го вкарваш отведнъж. Добре си, добре си! Влиза! И сега Йони ще вкарва. Почти всичките сме на 8 удара. Да видим, може да ни изненада. Едно толкова беше. Хора, намираме се и на последната 18-та дупка, която ето тази змия. Добре, Вижте, чиста му зъби. Оп, избега мръсника.
Давай, момче! Добре, за малко. Не можа! Задави му се в сливиците, брат. Yes, man! Еми, скъпи приятели, искам да видя дали ще спечеля за втора година подред. Къде е арбитъра? В момента смета. Ей, да, е там. Смята. И ние нямаме търпение да видим какви са резултатите. Искам само да ви се похваля, че за втора година подред от първия път вкарвам в ей тази змия. Освен тия дупки, нищо друго не съм вкарал от това видно. О, миличкия. Готови сме за резултатите. Ден. Ние двамата сме наравно според мен. Знам, мисля, че Йоан ще сме с близки резултати, освен Нанди, защото направи 14. Значи, ако Йоан... Аз мисля, че съм на второ или на трето място. Абе, там по-рано имаше една дупка, където се фанахме на бас, който първи оцели през улея. На края на резултат, на края на играта си маха две точки, той ме би. И според мен сега ще го вода буквално с две точки и си ги махне и станеме наравно. Добре. Едва, казвам. Stay tuned. Така, без да гледате... Трето място е Анди. Анди! Последно място за Анди. 74 точки. Damn, каква изненада! Добре, на четвърто място... На четвърто място е Мъци с 68 точки. Браво, Мъци! На трето място е Дени с 67 точки. Добре! Бате, направил ли си се? Ама на мене махнал ли си ми две точки? Трябва ли да ги махна? Да, на мен трябва да ми махнеш две точки. Добре, резултатът се променя. О, мой гъл, брат! Аааа, знам какво е станало, брат! Ела, ела, ден, мате, сега ще ни... О, Джизус! Ай, и половитрате. What? Двамата имат по 56 точки. Защото трябваше да махна 2, има 56 и 56. Не трябва да се съгласявам, но шибания бас! Иначе печелеше Дани, обаче защото се е фана на бас с Йони, имате някакъв... Добре! Нищо. Добре, беше, добре. Значи аз съм доволен съм. Дани предложи перфектната идея, това лище с нашия скор, да го подпишем и да го пуснем на giveaway, за да го спечели някой от вас. Точно така. Сега, какви са условията за спечелят тази резултатна карта с автографи от Йоан, Анди, Дени, Мъци, мене и Итани, той, защото той беше арбитъра на нашото... А? Аз ги написах. Да, ти ги написа. Ти значи имаш най-голям подпис на тази скоро карта. Бам! Ето една усмивчица, брат. Топ! Супер! Така, Йон, какви са условията, брат, за да спечелят хората тази скор карта от голфа с подписите? Условията са да се... Абонирайте се за The Gaming Android. Добре, да мокни, да мокни, да мокни, да мокни. Две условия, абонирай се, пиши хаштаг голф и може спечелиш тази скор карта с автографи. Айде! Пуснахме на Дани да гледа филма Бягай. Той е много емблематичен за нас. Просто е ужах аз. Аз не съм. Не! Дърсита! Не! Ама... Спокойно приключи всичко. Стига това. Брат, това целуна от десет. Не! Нищо сега, нищо сега ще се отнесе много възпитано към нея. Ело, много вънка. Ей, какво ще кажеш? Ами... Просто искай ти заснема реакцията, брат. Ами и аз искам. Лека вече. И скъпи приятели, всяко приключение има своя край. Ние приключихме с нашата мини почивка в Слънчев бряг. Надявам се да сте се забавлявали с нас. Минахме през много емоции и чудесни моменти. Вие нещо допълните? Аз си гледах телефона, малко се приключа, защото в момента получавам алергичен пристъп от вече 3 часа. То не е спрял да киха. Ела, покажеш вратата, ела. Да, той я направи цялото в... Скъпи приятели, благодаря, че изгледахте този влог. Надявам се да ви е харесал. Ние отново се прехвърлихме на нашата площадка, чакалнята, както му викам, за да ви напомним да изтеглите Match Masters от QR кода или долу в описанието. Така ще може да влезнете в Mall Star Race, да играете заедно, да играете срещу мен в турнир, което е много готино и така подкрепяте канала. Подсещам ви още веднъж, теглете и благодаря. Сваляйте Match Masters. Ай, чао! Чао!